След едногодишен ремонт през септември учениците от Русенската професионална гимназия по електротехника и електроника Апостол Арнаудов откриха новата учебна година в обновена училищна сграда. 3 месеца по-късно от учебното заведение поставиха началото на благотворителна кампания под надслов "Заедно за електрото". Инициативата цели изграждане и оборудване на красива, модерна и многофункционална зала за обучения, извънкласни дейности и общо училищни мероприятия, каквато в момента няма. Повече за това сега ще ни разкажат госпожа Стефка Мънгова, която е директор на учебното заведение, и Бранислав Върбанов, който е член на училищното настоятелство и е един от спонсорите на инициативата. Здравейте! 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 Госпожо Мънгова, как се роди тази идея? Нашата гимназия е едно от 5-те най-големи училища в град Русе. Като всяка училищна общност и ние имаме необходимост да се събираме някъде. Още при подготовката на основният ремонт в училище успяхме да изчистим училището и учебната сграда от всякакви излишни материали, отпадъци, и тогава осъзнахме, че имаме помещение, което може да бъде облагородено, и тогава се роди идеята в бившият стол на училището да изградим тази многофункционална зала, която според нас е изключително необходима. Не си правим илюзии изобщо, че това ще бъде лесно, но пък в същото време имаме доста възпитаници, бивши и настоящи, които милеят за училището и имат възможност да помогнат на учебното заведение, и разчитаме общо взето в това отношение на тях. Как си я представяте и от какво оборудване се нуждае тя? Представяме си една голяма, много добре, модерно оборудвана зала, в която да има интерактивни дисплеи, да има сцена, на която учениците да показват своите способности, да има място, на което да се провеждат различни конференции, семинари, общи родителски срещи, и столове, на които съответно да сядат учениците. Желаем тези столове от време на време да се махат, за да може залата да се използва за общо училищни тържества. Залата ще има връзка с интернет, ще има ергономични маси, за които да използваме за най-различни мероприятия. И ще бъдат оформени сервизни помещения, складови помещения и задължително достъп за хора с увреждания и специални образователни потребности. Предвид, че към момента такава зала няма, къде се провеждат тези мероприятия, за които споменавате? В момента ние разполагаме с една зала, която се намира на първия етаж в гимназията, но местата в нея са ограничени. Там се събират не повече от 50 до 70 ученици. Разбирате сами, че е много трудно в тази зала да съберем 4 класа, които са около 110 ученици, и техните родители, когато, например, искаме да връчим дипломите за средно образование и свидетелства за професионална квалификация. В тази зала трудно можем да провеждаме и общи родителски срещи по същата причина. Налага се тогава родителските срещи да ги правим по график в различни помещения. И идеята ни за многофункционална зала всъщност се роди за това, тъй като ние просто имаме необходимост от помещение, в което да събираме повече хора. На този етап в залата, с която разполагаме, правим или график, или се налага да плащаме наем на зала опера, на доходно здание, на зала Канев център, за да може да провеждаме мероприятия, в които да включим цял випуск, примерно 4 паралелки, заедно с техните родители, например при връчването на дипломите. И не само. Според интересите на вашите ученици, в учебното заведение има сформирани немалко клубове по интереси. Разкажете ни за тях. Техните занимания биха ли могли да се провеждат именно в тази зала? Да. По принцип ние всяка година сформираме, в зависимост от желанията на нашите ученици, между 12 и 15 групи по занимания по интереси. Тази година имаме 12 такива сформирани. Те са в най-различни професионални направления. Обикновено колегите, ръководители на тези групи, водят заниманията си извън училище, посещавайки най-различни обекти, културни фирми, бизнес центрове, кина, докато имайки
живот и здраве тази много функционална зала. Нашите клубове и техните ръководители и учениците могат да провеждат занятията си в новоизградената такава, като там могат да правят и представителни изяви, срещи с различни гости, с бизнеса, с културни институции и така нататък. И съответно могат да се правят ще могат да правят и съвместни мероприятия. Не само един клуб, ами примерно няколко клуба да бъдат заедно. И смятаме, че залата наистина ще бъде много полезна в това отношение и на клубовите по занимания по интереси. Господин Върбанов, кажете ни каква сума е необходима за сбъдването на тази мечта? В първоначалните проекти, които вече сме подготвили, са включени всички дейности, свързани с обновяването на залата. Това са строително-ремонтни дейности, също така дейности по доставка и монтаж на оборудването необходимо. Като общо проектът прогнозно към момента е на стойност приблизително 300 000 лева, без включено ДДС, като тази стойност вероятно ще претърпи някаква малка промяна при проектирането. И основно към момента всъщност това, което ни е необходимо, е да намерим и проектант и архитект, който да ни съдейства с изготвянето на техническите проекти във връзка с изграждането. Тази сума включва ли оборудването? Да, включва и оборудването. Поне това, което към момента проектно сме заложили. Естествено, в процеса може да възникнат и нови допълнителни разходи или пък тези да се окажат предостатъчни, така че в процеса ще можем да изчистим и всички останали необходими разходи, като ще разчитаме основно на бизнеса в Русе да помогне с това, което му е по силите. Още през декември положихте началото на тази идея. Кой и как ви подкрепи тогава? Бяха поканени членове на обществеността, освен това представители на бизнеса бяха поканени. Голяма част от тях изявиха желание да помогнат и очакваме техните финансови постъпления в най-скоро време всъщност. Към момента основните хора, които оказаха съдействие и са декларирали това, че ще помогнат, са бивши възпитаници на гимназията, които със собствените си умения ще помогнат за реализирането на тази идея. Към момента имаме, да речем, около 25-30% събрани от сумата, която е нужна, под формата на различни услуги най-вече и някои малка част от материалите. Добре, госпожо Мънгова, хиляди ученици са получили своето професионално образование в вашето учебно заведение. Кажете ни, коя е най-търсената специалност през последните години? Много интересен въпрос. Аз ви благодаря за този въпрос. Да, наистина, професионална гимназия по електротехника и електроника Апостол Арнаудов има 62 годишна история от създаването на учебното заведение и специалностите, по които са приемани нашите ученици, са варирали и са били най-различни в зависимост от търсенето и предлагането през годините. Разбира се, специалност електрически инсталации е ключовата за нашето училище. Тя, както сами виждате, и учебното заведение носи името електрически техникум и професионална гимназия по електротехника. Тя е специалност, която винаги се е търсила във времето и продължаваме да правим прием по нея. В последно време, след навлизането на цифровите технологии, на дигитализацията като цяло, се наложиха нови специалности, в които също има към които има също голям интерес. И това са основно компютърни специалности, като компютърна техника и технологии, компютърни мрежи, системно и приложно програмиране. Тази година за първи път в историята на училището ще приемем и ученици, надявам се, по една изключително нова специалност, за която има много широко и голямо търсене от бизнеса. Това е техник на медицинска техника. Зад тази специалност стоят всички медицински заведения в град Русе, болници, лаборатории и така нататък.
Добре е да се знае, че в нашата гимназия за първи път също от 3 години учениците се приемат в дуална система на обучение, където в 11 и 12 клас нашите ученици практикуват професията си в реална работна среда. И тези специалности, за които в момента споменах, в голяма степен ние приемаме и в дуална система, и в дневна форма на обучение. Немалко от вашите ученици са носители на национални и международни отличия. Кажете ни как изпратихте миналата година и с какво обмисляте да посрещнете новата? Училището ни е много активно във всякакви видове форуми и изяви. Гордеем се с изявите на нашите ученици. Например, ние сме учебно заведение, което се класира на призови места на ученическите игри по волейбол, баскетбол, хандбал, шах. Участваме ежегодно в Европейската седмица на програмирането, в националното състезание по приложна електротехника "Мога и знае как", в международни турнири и научни панаири. Миналата година, например, имахме в Националната олимпиада по информационни технологии за първа година в историята отново на училището лауреат на тази национална програма. И много се гордеем, тъй като подготовката ни по тези специалности наистина е много добра. Какво предстои по националният календар на дейностите и на състезанията? Винаги участваме и се надяваме също да имаме добри постижения. Тук може би е мястото да благодаря най-напред на представителите на училищното настоятелство към нашата гимназия, че инициираха тази инициатива. И освен това призовавам широката русенска общественост и не само да бъде съпричастна към нашата идея, тъй като ние я правим най-вече заради нашите ученици и смятаме, че всеки човек трябва да остави нещо полезно след себе си. Търсим подкрепа и това, което всеки може да даде от себе си, е добре дошло. Дарения могат да бъдат осъществявани или чрез контакт с училищното настоятелство, или чрез контакт с госпожа директора и по този начин да намерим реализация на една чудесна идея. Благодаря ви за този разговор. Благодаря.